Здравейте, пичо, и добре дошли в 68-ми епизод на Let's Play Mountain Blade Warband. Аз съм Преслав, ето третия Иванов, разбира се, тук с мен е Леди Красена. И миналия път изтрихме изцяло радошките мишки от картата на света. Териториите ни се простират от Гизим на север до Карав Касъл на юг, което е една огромна територия. Простират се от Глунмар на запад до Карав Касъл отново на изток. Едни прекрасни територии, които вече дори не може да обхванем на един екран. Днес обаче сме малко по-амбициозни от миналия път. Войската ни се състои от 405 войника. И има нещо, което ми липсва, пич. Няма да ви лъжа. Шарис беше моята лична столица много дълго време. Опа! Радошки войски. С каква скоро се движите? 3 и 4. Аз съм с 5 и 0. Ха-ха, добре. Ще хванем този, ще го пръснем. Surrender or die. Те почти нямат войски. Така че е много хубаво, че ще успеем да се сбием с малкото оставащи радошки войски. Но да, искам този епизод да превзема Шарис. Както и да върна част от замъците, които ни липсват. И мисля да започна малко по малко да освобождавам радошките затворници от подземията на Велука. Тъй като те вече нямат инфраструктура, нямат нищо родоците. Пазиха се добре. Много пъти ме накараха да се замислям преди да превземам техните замъци. Обаче в крайна сметка моята търпимост има край. И родошките мишки трябва да приключат своето съществуване. Както знаем, те са изключително слаби на бойното поле, но много силни в отбраната на замъци заради различните видове войни, които имат тази убийствена пехота и стрелци с големи щитове. Наистина, родошките войски са много интересни. Свадите и родоците, заедно с хергитите, според мен са най-силните войски. Сигурен съм, че нордите също ще бъдат много силни в обсадите, заради хаткарлите плюс стрелците им. Въпреки че техните стрелци са доста по-слаби в пряк двубой. Не са толкова тежки като родошките мишки. Но сега, пичо, и аз ще изкарам битката, ще видим дали ще вземем затворниче. И ще се насочим към портите на Шарис, който аз толкова силно желая заедно с петте му села. И така, пичо, и граф Герлухс ще стане мой затворник. И тези трайбсмени няма да бъдат мои затворници, те могат да се приберат вкъщи и да разкажат за Леди Красена. Този да го гоня ли? Мисля, че си заслужава да го хвана при всяко положение. Така, този не ни вярва. Ще трябва да набием и него. Ако го пленим и него, ще бъде толкова добре. Родоците наистина вече нямат нищо. Родоците, може би това им е... Едва ли е последната войска, но една от последните със сигурност. Искам да видя как родоците са били елиминирани от играта. Това е нещото, което искам да видя. Помните ли колко трудно беше в началото да закрепим България? Всички онези огромни битки и безумни битки, които трябваше да спечелим, за да защитим собствената си страна. Колко сме доминантни сега. 420 experience counted. Но... О, вдигнахме левел! О, това отдавна не се беше случвало. Да вдигнем левел. Вече сме левел 42. Мама мия. Това е толкова висок левел. О, последните родошки сержанти. Опа, коня ми. Не дей бий коню. Бий се с лошите, ама не с коню. Уважи коню. Защото не искам Конио да стане Лейм Чарджер. А така, как тръгна, искате да правите Конио Лейм Чарджер. А Конио е Хеви Чарджер. Мишки, умрете на Метадон. 10 бройки само останаха. О, тук има едно сержантче. Мога ли да маневрирам до него? Трудно. Стига сте го заобикаляли така, дайте ми фрага. Е, отепаха го! Последен умря. Матилда го взе за себе си. Матилда, не ти се сърда. Ей, като цяло той избяга. Но това
би трябвало отново да означава края на родошките мишки. Гарнизона тук 190-45 има добри затворници, така че не се притеснявам от това да губя. О, армията ми е 404, армия not found, man at arms, mercenary cavalry, ша, не са шарпшутери още. Добре, няма проблем. Обсаждаме Шарис, мисля, че за втори път. Подготвяме стълбите и се подготвяме Родок Ветеран. Абе, те е родоц, те са ебати мишките. До сега се бихме с Норда и с всичко. И в първия момент, в който се сбиваме с някой, който не ги кефи, бойкотират всичко и развалят мечтите ни. И това няма да го бъде. Смисъл... О, това как ме оцели. А те хвърлят неща. Смисъл, това има големия проблем на... А, я чардж. Я чардж. Я чардж! Някакво се легални тук. Имаме достатъчно стрелци в микса. Имаме 35 стрелеца, те ще се погрижат за всичко. Айде, Леди Красена влиза! Като Вактор! Вактор влиза, Леди Красена също влиза. О, тук има... Добри единици, това са свади. Има свади. Хергити, бях ви верен. И вие как ми се отблагодарихте? Не ми дахте замъците, които сам превземах. Не ми дахте крепостите, които превземах. Взимахте ми жените. Взимахте ми децата. Кръвен данък плащах. И какво? И сега искате да пазите... Искате да пазите града, който беше мой. Аз идвам и взимам своето. Идвам и взимам своето, защото то ми принадлежи. И пете му села и те. И пете му села най-вече. Не знам как да ви го обясня. Пете му села са ми изключително важни. И ако вие не можете да го оцените това, имам много лоши новини за вас. Хергити, мисля, че не сте добре. Мисля, че зеленият спам е много червен за вас. Ох, тоя лансер колко силен. Лансерите дори не мога ги ланшотна. А, той го ланшотна, добре. Ще просто седи и ги кампа и ги колям. Кола. И... Само се моля за семействата на тези хергити, които посичам като масло в момента. Ще се видим след битката или когато бъда нокаутиран, защото както гледам ще бъда нокаутиран. Твърде йоло го раздавам, в смисъл не се играе тази игра така, обаче ми е толкова готино да ги правя такива неща. Ще влизам и фарма XP колкото взема. Направо ги разглобихме. Изгубили сме трима война. Трима войни. Е, бати лесния замък. И сега имам само 7 места да си взема нови хора. Ще си взема жените, естествено, чайте вие дали има някакви други жени. Има родошки мишки. Свадим мен на танцове. Има... Свадим футмен един. Те скърмишери, мога да ги взема принципно, но... По-скоро ще взема милицията. Ей, сме до тука. Доста бързо ни се пълнат. Доста бързо ни се пълнят. Войските сега ще трябва да оставим половината за гарнизон. Което е напълно окей, тъй като сега искам да поведа малко по-различна политика известно време. Тъй като царството ми постоянно се разкъсва от войни. Но сега вече притежаваме едни много така стабилни територии. Вече можем малко по-различен. Искам този град за себе си. Да, чайте да не го дам на някой, който не трябва. Трябва да оставим гарнизон първо. Това е най-важната работа. Оставаме стрелци. А да видим сега. Шарпшутери. Тези няма за апгрейд. 27 от тях. Сватските шарпшутери стават към 51 бройки. След което трябва да видим останалите стрелци. Тези родошките не са много... Не може да им се вярва. Така, сега. Свадям футмените. Не. Ставаме Вегир Найта. Свадям Найтовете. Не. Ветеран Арчера. Да. Аз, а ето ги родошките шарпшутери, 7 бройки. Трябва да остава мърсенери кавалрито. Трябва да остава Егир Найта. И останалите не са апгрейднати още догоре, за да ги оставям. Но и това ще се случи. Така че за сега го оставаме така. И след това ще добавим допълнителния гарнизон. Мога да видя дали в таверната няма някакви watchmen или нещо от този сорт. Не, на кавалерия не искам. Но много сте скъпи. Не е оферта. Уху. Сега. Тук всичко е построено, да. Тъй като това беше моя град.
Щастлив съм, че съм в Шарис. The populace is loyal to you. Ра-ра-ра. Да, лоялни са хората към мен. Много лоялни. Аз ще правя нещата по Шарис, след което ще видим как ще поведем мирната си политика. Капа. Мех, майната му. Ще ги взема, какво да ги правя. И ще ги оставя като гарнизон. В смисъл, затова ги взем. Мърсна рекаверито, много добър гарнизон. Така че... Не е чак такъв проблем. За сега гарнизона в Шарис ще бъде една идея по-малък, 175, но наистина не ми се чака. Работата ни сега е... Вайте, вижте ни териториите, направо не е истина. Мисля, че мога да взема Дирим и Халмар за себе си също. И ще бъде достатъчно близо до Велука, защото така като гледам Шарис не е чак толкова близо до Велука. Така че мога да взема Дирим и Халмар като градове за себе си и след това... Дуркова, Ахмерет, Байаре, Тулганара, Икамур, Кодан, Рейвадин, Ривешек, Хураверчек, Саргот и Тир мога да ги остава на някои много верни васали. Примерно мога да направя Борча васал и да му дам 5 града. Какво ще кажете, Борча ще стане бати аристократчета. Аз съм сигурен. Шефа на Кенефа. Имаме замъци, които искам да си върнем. Имаме замъци и искам само да мина. Мисля, че бях правил неща по тези села. Чакайте да видя, кои са селата на Шарис. Знам, че Шарис има 5 села. Това... Да, нищо не запомних. Това и това. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Искам да ги обиколя, за да видя... О, и трябва да купа храна, да. Чакайте. Ей, аз тези неща не ги продадах. Дайте, ще правим бартер с селените. Е така. О. А така. Recruit Volunteers. Много отдавна не съм правил. Да, тук няма какво да направя. Е, чакай. Тук всичко е апгрейднато. Да, супер. Мисля, че всички села ги бяха апгрейднал на макс. Това село е supportive даже. Я да видим. Не, няма ти дам нищо. Това село е supportive, това е cooperative. Най-вероятно чувате камиона, който мина пред вкъщи. Но хубавото тук е, че всичко е правилно. Чайте да видим сега, кой замък ни обсъдиха? Она рейтинга ми става все по-малък и по-малък. Но Ренауна ми се качва толкова много. Мисля, че трябва да си повиша Honor рейтинга. Character report. Party size. Но да, наистина не мога да разбера. Модифайерите. Не показва, че е модифайер това да... А морала не го... Онъра не го показва като модифайер. Тук са... Но пък и определено тези числа не са 405. Явно наистина има нещо такова. Party Moral. Party Size V. Тук колко е тегаво. Food Variety Leadership. Доста сложно са такова. Extra Moral. Минус. Леле. Доста им е тежко. Known Lords by Relation. Всички ме мразят. Погледнете как ме мразят. Направо не е истина. Courtship Relations. Алегорик. Това са поемките, които знам. Казвате ми се да се омъжам, а не искам да омъжвам Леди Красена, пичо. Не върви. Разбирате ли? Не върви. Така. Manage this village. Ето вижте тук какво може да правим. Ще построим Messenger Post. И ще го платим даже. Ще инвестираме в това село. Така, сега, това, което исках да видя обаче е... Къде беше Recent Events? Game Lock. Че нещо е под обсада. Under Siege. Или това няма да ми каже. Ага. Значи трябва да ги прегледам, да видя кое е под обсада.
О, как му се наподах. И го виждах. И се опитах да завия малко наляво, защото обикновено така правя, нали? Коля обаче точно 80 демидж. Е така, one hit от 100 до 0. Лей, лей, лей. И направо бе, обезглави на място ме остави. Много добър. Много добър хиргитуансер. Очевидно, един от лордовете ни, така като гледам, е поляк. Вижте му флага на това. Бяло и червено. Очевидно е поляк пича, обаче се изби с хиргитите, докато обсаждаха един замък и аз трябва да му помогна. Хиргитите са супер нагли, в смисъл постоянно си бия с тях. И не свършват армиите, а имам толкова много от техните хора в пандела. Направо ви е бедна фантазията. Бием се срещу адски малка партийка, в смисъл много малко хора са. Така че би трябвало да е лесна и чиста победа, особено ако успея да хвана някой друг лансър. Аз самия и по този начин предотвратя болка на моите хора. Мисля, че ще бъде добре. Но като цяло, абе не се опаквам, добре са нещата. Добре са нещата. И битката ще бъде лесна и бърза. Лошото, хиргитите са отвратително досадни. Два пъти съм водил едночасови битки с хиргити заради е такива неща. Заради ето такива кончета, дето не могат да се хванат и ми е лошо. Понеже една битка, само едно действие ще бъде цялата битка. От този хорсмен. Го искам, този хорсмен го искам. Дайте ми фраг! Дайте ми фраг! Не ме блоквайте с... А това е ветеран хорс арчер. Окей, добре, не е хорсмен, няма проблем. Това токон умира. Ай, токон, шо е жив, бе? Този крузър. Къде е крузъра? Гзъ. Не си знай. Много ме дразнат такива, ако не дето ми препречат. Ето! Той е също от нашите, чакай. Поляка. Оооо! Колко добре го прецелих. Ара бе, няма ли да свърши тази битка? Пичо, трябва да видите какво ми е един час да вода битка след битка. Вие не искате да гледате битките и по този начин разбивате моето сърце. Дълбоко забивате своя кинжал в моите гърди и казвате, не, Пресли, няма битки. 2-1, извън кадър към кадър. Но, Лорд Доро, то Лорд Доро сме гъсти с него. Много се обичаме. Изгубихме сумата и замъци пак между другото. Половината замъци са под обсада, нордите ни завзимат някакви замъци тук и почвам много да се ядосвам. Ма някакво да правя. Принципно, този замък ме блазни, обаче трябва да мина през Велука, след това много лесно ще събера тези три замъка. Лошото е, че няма кой да пази нищо. А чакайте, експито. Това ми е любимата част, просто е така да ги апгрейдвам и да виждам как стават могъщи войни. Сорт систер и компания. Взех малко вегирски затворници, които ще си направим на... Де сме сорт систерите? А добре, 11. Които ще си направим на... Не мога да си представите така, като съм на картата, постоянно излизат... О, не! Продадах някой! Исках да цъкна да ходим към Велука и продадах някого. Еми не мога да ги пазят тези замъци. Аз не мога да разбера защо лордчетата не си пазят замъците сами. Постоянно някой ги обсажда. Аз не мога да съм насякъде. И да действам по такъв начин. Съжалявам, ама. Не става, това са мърснери хорсмени. Ако са 100 ги взимам. Мех. Нещо ще ги взема пак 35 ста. Така, а я сега да отидем да оставим тези господа да си почиват. Да си остава сорт систерите. Блок. И да видим какво може да се направи в момента. Оп, ти ми трябваш. Вие ми трябвате. Кой остава пак буклучави затворници при мен? Това много ме дразни. Наистина много ме дразни. Чайте да отидем първо в магазина, да накупим храна. Защото Велука процъфтява между другото. Велука е един от градовете, който мърда напред. Противно на останалата част на Каларадия. Нещо тук. Strong Hergit Ball. Да видим. Какво е просперитито? Struggling.
Най-вероятно е poor или very poor. Сега ще видим да. You know it's average. Всъщност не е чак толкова зле. Това си е супер. Я да видя. Примерно Шарис, който толкова работих, той трябва да е very rich. Average. Всичките ми градове ли са average? Или има някой, който е rich? Поне един град, който е rich искам. Average. Average е по-добре от very poor. Винаги. Average. Ускал. Пур. Окскал е дупката на царството. На империята. Рич. А, стига бе. Суна ли е рич? Правен бих очаквал да е рич. Правен е пур, а стига. Еми явно суно ни е богаташкото градче. Аз от него взех някакви 80 000 нещо такова. Има само две сълца, което съква. Да. Ух. Тези три замъка пак ме кара да ги взема. Я чакайте. Аз всъщност дойдох тука, за да видя дали няма някой нов, който иска да стане васал. А, защо толкова малко хора стават васали? Никой не иска да стане васал. Пич, и това ще бъде епизод за днес. Следващия път ще се опитаме малко да хванем колкото се може повече арми. В момента сме много силни. Имаме ето това. Не знам дали си давате сметка. 200 и 70 свадиан найта. Просто ще се разхождаме и ще съсипваме армии с тези 270 свадиан найта. Малко по малко концепцията ми за сватската войска започва да расте. Следващия път ще минем през всички сватски села, ще вземем рекрути оттам, ще видим колко още сватски рицари може да направим, ще ги караме да се бият, ще ги обучаваме, ще стане супер яко наистина сватските рицари. Ще се превърнат в основната част на нашата армия. Те вече са някакво съоръжен, винаги са били, но ще се побие малко на открито поле. Няма да се занимаваме толкова много с глупости. И ще ги разцепим. Просто искам да взема колкото се може затворници. Не мога да си позволя постоянно да вода толкова много битки и абсолютно неадекватни хора да имам, които не знаят какво се прави, как се прави. Наистина. Е, верно ли са повече от 10? Лошо. Не знам кой хваща затворници и ги изсипва тук. Дипче съм дал инструкцията так, никой да не прави така. И въпреки това продължава да ги остават тези затворници. Надявам се епизода ви е харесал, пичо, и не забравяйте да го харесате, защото така ми помагате изключително много. Опа, я вижте. О, в десетката са в двете очи. Другото око. И в носа. Оцелихме ли? Уха. Едното око, другото око. Е, това е малко отсранение точно в окото и в носа. Окей. Приема се за добра стрелба. Таверната във Велука е толкова яка. Дайте, говорим с тавернкипърката да продадем този мамлюк за 228. Мама мия.